Здравейте хора, аз съм Епи Геймър и днес ще се свукаме с една от моите колички. Ламборджинито ми. Така, нека да влезем в нашия сейф хал. Или да напише на fsl.com и ще играта. Така. Имам някои коли с буз, други са с кеш, части с буз, други с всичко по-малко. Някой от вас сигурно ще каже, че съм хак, че сядам всичко, нали, фри, но всъщност не е така. Та, с колата, с която ще се запознаем днес, се казва едно... Пълното наименование е Lamborghini Murciélago LP640. Така, ето виждате overalls, top speed, acceleration и завиването. Handling, казвам на английски. Така. Ето това е колата на външен вид. Ще искам тия глупости. Да се вижда малко по-добре. Така. И отново да unhide-нем глупости, които казах. Всъщност това са части, скилове и външни добавки към колата. Customization, казвам накратко. Частите ми са по 2 звезди, ето виждате. Това са ми моите части букуци. Баш букуци биват. Като за категория. Колата е купена с буст. Тя е някъде около 4000 нещо, 5000 буст. Diamond Hunter е колата. Тоест, примерно български, вижда диаманти на мапа, карта. Ето, детект. Нали? И днес ще се запознаем с точно тази кола. Lamborghini Murciélago LP640. При малко аз имах 9 милиона кеш, но ги схарча за глупости. Карпа, ако е. Такива глупости. Ама че аз пак ще си купя нещо. Аз купувам тия са от скъпич, където са с кеш. Тие с буз вече не ми са дават. Пари. Да ми се падне нещо хубаво поне. И то разбира се наистина е много хубаво направо. Няма нещо. Да, бе, много хубаво нещо. Я, час с колим се помага. Дай още. Та потия. Та потия. Та потия. Ай, те сбиват. Си е толкова. Има още много, много, много да пазаря. Чаян тук кой се падне. Тъпотия. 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 Тъпотия.
тъпотия. А, а! Чакай, едно нещо не е тъпотия. Е това тук. Скил мода. Добре. Продължаваме. Тъпотия. Тъпотия. Ден колко съм останали. Продължаваме, ако помня. Тъпотия. Тъпотия. Оф, боже. Пак тъпотия. Бебе, идем. Yes. Колко много имам от тия? На 20. Така. Скилът 5% бега имам така вече. Ами толкова. Ай, си е толкова, че за коли няма да имам. Или за нещо друго. Как да е? Ами, има още да купувам, тъй че ще си играя друг път. Та днес ще ви представя Lamborghini Murciélago LP 640. Значи, първото нещо, което ще кажа, че тази кола не е за дрифт, нито за спринт състезание, по-скоро някакви такива обиколки, обаче с завойчета. Че да има повече предимство от този, който играе с тази кола. Но колата е подходяща повече за диаманти, отколкото за състезание. Ако нямате части, разбира се, които да апгрейд на колата, възможно най-добре. Така както гледаме в момента, нещо сякаш ми се бъгна и дава лоудинг. Вече няколко секунди, 10 секунди повече. Ето, оправи се. Така, фокусът ми е малко. Добре. Ето тук са другарчета, с които читкам днеска цял ден. Нали? Както да е. Та, сега ще дам R и ми излиза драгсица. Аре, колата не е за драгсица. Again. Ай, това вече е горе-долу био. Спринта. Ускило за харчене, тъй че ни най-малко няма изобщо да ги пестя. Харча до последно. Сега трябва да чакам 30 и кусур секунди. Да, през това време мога ви кажа, можете да коментирате долу в клипа на какви игри искате да снимам. Може, някой път може да снимам на какво снимам? На Minecraft, на League of Legends. Играех Battlefield, ама без исках и изтрих. Да ви кажа, няма кефи много. Синглплеер имам предвид, няма кефи много. Иначе като оръжие ма кеф е най-много. Графиката тя се направо без коментар. Аз играта не оценявам толкова по графика, колкото по геймплей и други глупости. Иди, мой приятел Мартин снима клипове. Вече е гейм отдал. Какво става тук? Нещо се е бъгнало. Да, аз не взех първи старта. И ще кажа, че не са хакери направо. Както казах, няма да жаля никакви скилове. От сега ги харча.
Да, и мапа не ми заредил, защото интернета ми е спадна. Преди почна да снимам клипа. Което беше лоша идея да снимам, когато имам... Най-много ме натоварен шилане нет. Прощавайте за това, което... Прощавайте, ако псувам изобщо. Както казах, няма щадия скилове. А, почнах адски лошо. Адски лошо. Ааа, фък. Не, то това се направо. Бати шибан е фейк. Играя Network Speed Tutorial за първи път от колко месеци наред. От лятото не съм играл. И точно на първото ми състезание от сумати месеци реших да снимам клип. Това се е бахти фейла. Разбира се, макар че съм с Lamborghini Murciélago LP, не финиширах. Изобщо. Което си беше шибан фейл. Еми, какво да кажа? Малко да стана, малко по-добър да стана и... Така. Хубава коли имам, а лошо карам. Шанс. Изхъбих 3 нитро, спечелих 3 нитро. Това е толкова. Не щадя скилове. Да, и все пак ще ги сърча. Харчи на воля. Харчи на воля, харчи ти. Ари с харчи последния скил. Еми, това беше от мен. Ще ви кажа довиждане и до следващия път. Бай-бай!